Мисля, че това, което е важно за шестия доклад, тъй като този доклад е направен на основата на статистика, без съмнение, което е събирано от наш институт статистика и на основата на сътрудничество с най-големите научни асоциации на учени в света. Основният, може би, извод е, че не може да има постигане на целите на устойчиво развитие без да се инвестира в наука, в научни изследвания, в иновации. Това е основното и практически защо е важно ние този доклад днес да го лансираме по време на 38-та генерална конференция на ЮНЕСКО. Това е за да покажем, че науката има огромно значение за преодоляване на бедността, за решаване на големите въпроси на климатичните промени, на биоразнообразието, на рисковете, на предотвратяване на рискове, даже и на проблеми, които ни се струват, може би, далечни, такива каквито са социалното включване, социалното, бих казала, социалната справедливост. Тоест науката и научните изследвания имат огромно значение в днешния свят. Това, което за нас също е важно в този доклад, това е не просто да има научни изследвания, а да има, както ние казваме, интерфейс между науката, между това, което науката показва и дава, и политиките на отделните държави. Нещо, което е недостатъчно, тъй като още преди 2 години генералният секретар на ООН поръча на един високопоставен панел, създаде една комисия, в която бяха съпредседатели министър-председателя на Великобритания Кемерън, президента на Индонезия по това време, които доказаха, че връзката между политиката, реалната политика и науката някъде се къса. Ние го виждаме това и по проблемите на околната среда, по проблемите на климатичните промени. И факта, че този доклад излиза сега 10 дена преди да започне голямата конференция в Париж, COP21, както казваме, е много важен. С това ние отново искаме да поставим на масата този въпрос. Според вас късането на връзката наука-политика на какво се дължи? Вижте, най-различни са. Причините могат да бъдат най-различни. Причините могат да бъдат в недостатъчно, бих казала, недостатъчно развито или недостатъчно ясна система на връзка между висше образование и научни изследвания. Разбира се, има различни модели. На недостатъчно включване на частния сектор в този процес, тъй като знаем, че много от иновациите идват от частния сектор. Идват от, бих казала, липсата на доверие между научната общност и правителство някъде. Причините могат да бъдат много различни. Това, което за нас е важно и мисля, че в много страни това е проблем, това е недостатъчното солидно образование в областта на науката, което започва още от средното образование, не говорим само за университети. И ние в много голяма степен сега сме се насочили към точно този тип научно образование. Образование в областта на математиката, на точните науки, за да може оттам нататък да учението, училището да, така се каже, да произвежда достатъчно солидни, образовани кадри в тази област.